Много често гледаме на календара просто като на символ за отминаването на времето. Забравяме защо сме на тази земя, забравяме, че има причина за цялата болка и всички трудности, които ни се случват. Забравяме, че сме дошли на планетата, за да научим нещо. Добро утро и добре дошли в пътеки! Само след 2 дена ще зазвъни школския звънец. След 10 дни ще кажем довиждане на лятото и ще се впуснем в новите предизвикателства на времето, в което живеем. Екипът на пътеки отново всяка неделя сутрин ще следва пътечките на добродетелите. Ще ви срещаме с значими прекрасни хора, ще чуете ценни съвети и безценни споделени истории. Ще се опитаме да разберем как да бъдем по-смислени, по-добри, по-всеотдайни, по-релаксирани, по-здрави и по-усмихнати. Училището започва, а ние започваме да се учим чрез вас, любими приятели на предаването. Всеки път Албена Атанасова ще ни поднася безценни и смислени неща от света на йога и източните мъдреци, които ще са ни от полза в ежедневието. Задължително ще пътуваме до мечтани, красиви места и ще очакваме да споделите и вашите преживявания в снимки и видеа. Питайте ни и споделяйте какво бихте искали да научите и какво ви вълнува. Малкият Алекс отново ще бъде част от пътеки със свои собствени вълшебни минутки, а Петя Штифлер ще ни готви най-вкусните закуски. Имаме и ново попълнение в пътеки. Красивата Богомила Трайкова, позната още като Мила Боги, ще споделя своите свежи мисли, идеи и вдъхновения по темите ни всеки път. Да видим коя е Мила Боги. Богомила Трайкова, Мила Боги, е момиче, което предизвиква себе си в правенето на всичко, което подсказва сърцето й. Артистичната й душа й подсказва всички стъпки по нейната пътека. Тя е момичето с хилядите обикновени писма, написани на ръка и изпратени до непознати хора. За нея, като че ли наистина няма невъзможни неща. Мила Боги има най-шареното ежедневие, защото се занимава с безброй още прекрасни неща. Зелена енергия, социални екоексперименти, мечти, фотография, бижута, танци, йога, ски, уиндсърф и какво ли още не. Джазът и суингът и носят импулс за танци, а енергията й е в изобилие. Живяла е в Австрия, Швейцария, Русия и Италия. Всяко място я е научило на качества, които тя щедро прилага, реализирайки поредните си идеи. Любими са и екопроектите и темата за рециклирането. Мечтая хората да се научат да не консумират пагубно и да се образоват. Мила Боги е вдъхновителка. Тя е модерна будителка, напомняща за ценности, които сме започнали да забравяме. Освен всичко, тя може и да пее. И го прави прекрасно. От днес тя ще има своя постоянна рубрика в пътеки, която нарекахме вдъхновения. Да, хубаво си беше лятото, въпреки особената обстановка в света и у нас. Но днес ще си говорим за училището. Онова училище, което е навсякъде. Гости са ни семейство учители и техния внук Милан. Емилия и Нейко Решовски ще ни разкажат за уроците, които преподават и извън училищната сграда и защо те са толкова важни за децата. Пътуваме до селището на пчелите, за да видим от тях какво можем още да научим. Всъщност, уроците извън класната стая са също толкова важни за нас, защото природата, както казват мъдреците, е велик учител. Нека първо да закусим с Петя Штифлер и продължаваме напред. Здравейте! За добър тонус и крепко здраве на учениците предлагам едно много ароматно и засищащо малиново смути. Приготвя се бързо, а палитрата от вкусни здравословни съставки ще зарадва малки и големи. Малиново смути. В блендер се слагат малините, бананът, ванилията, ментата, лимоновият сок и кокосовото мляко. Миксира се за 1-2 минути.
Добавят се киселото мляко и медът. Блендира се до кръмообразност. По желание се прецежда. Разпределя се в чаши и се сервира. По желание с купчета лед. Да ви е сладко! Емилия и Нейко Решовски са семейство учители. И двамата преподават български език и литература. Единият в Търговската гимназия на Бургас, а другия в гимназията по туризъм. Учениците ги боготворят, защото те носят жизнерадост и със своята добра енергия, позитивизъм и обич към работата и учениците си са истински добър пример. Те са доказателство, че добрият учител е този, който преподава радост. Емилия и Нейко Решовски са изминали 5 пъти поклонническия път El Camino de Santiago. Тази година отново направиха този преход, дори в извънредната ситуация, в която се намира Испания и света. Те изминават камино заедно със своя 8-годишен внук, за да му предадат уроците, както на болките и изпитанията, така и на радостите от общуването с природата. За това семейство учители, училището е навсякъде. И сред природата, и в общуването с хората, животните и морето, и по пътеките на израстването и вдъхновенията. Днес в студиото сме поканили учители. Семейство учители. Те са тук с техния внук Милан. Добре дошли и добро утро, госпожо Емилия Решовска и господин Нейко Решовски и малкия Милан. Как сте? Добро утро. Добро утро. Прекрасно. Добре дошли. За първи път виждам толкова нетрадиционно и различно учителско семейство. Какво е необичайното във вашето преподаване, че така много ви обичат вашите ученици? Добро утро. За мен учителската професия първо беше мечта, след това разумен избор и в настоящия момент е една реалност, която осмисля живота ми. Ключовото, водещото в работата ми с децата е любовта. И всъщност, когато човек дава любов, изпраща любов и разбиране, получава и резултатите са на лице. Всъщност преподаването не е само да предоставим на децата някакви знания в така приемлива за тях форма, а да ги обичаме. И те разпознават. И те го усещат. Да, разпознават. За теб? Преподавателската работа е свързана с отношенията между този, който носи знанието и го предава на другите и хората срещу него. Така че ако има уважение, ако има разбиране, ако има искреност и честност, това винаги се оценява и от двете страни. Ние можем да учим учениците на това, което ние знаем, но те също ни предават своите знания. Смятате ли, че е по-лесно децата да възприемат материала, ако по-често се говори за уроците на природата и за радостта да общуваме с нея? Да. Природа, природа е посланието, което трябва да откриваме в тази красива дума. И то е в човека заложено желанието да общува с природата. Тя отваря сетивата, тя помага. Да, в природата просто няма нищо лошо. Тя може да ни учи само на добро, на красота, на хармония, на възвишеност. Така че тя е най-добрият учител, просто трябва да свикнем да я наблюдаваме, да я виждаме и да я разбираме. Вие сте изминали 5 пъти поклонническия път El Camino de Santiago, цели 5. Защо ви бе необходимо това да го правите? Все пак 1000 км вървене пеша, доколкото знам, а това е най-малкото. Ами, Камино е мястото, където човек се чувства щастлив. Първо, всеки тръгва нататък с някаква добронамереност, среща само добри хора, изпитва само красиви емоции и там наистина стават чудеса. Ежедневната среща с такива чудеса, да свикнеш с чудесата, това всъщност е вървенето по камино. Затова ще продължаваме да вървим и за в бъдеще. На теб какво ти носи, да? На мен ми носи усещане за свобода.
И когато трябва да обяснявам на близките си защо за пореден път, поредно лято, захвърлям всичко, слагам раницата, е много трудно, защото за мен мечтата няма как да бъде обяснена рационално. Човек е воден от едни желания, а Камино ни, мен лично ме изправя срещу страховете. Урок ми е Камино. Какво място заемат във вашата работа уроците по добродетели и човешките ценности? Нашето предаване е изключително много заето именно с развиването и напомнянето, че те са важни в нашия живот. Аз искам тук да кажа и да представя една дейност, в която ние участвахме доскоро. Организирахме православни, ученически, краеведчески експедиции в странджанските села. Това бяха най-удачните уроци по добродетел и по човечност. Настанявахме се в селата, в къщите на местните жители и за децата беше първо, също както и за него, непонятно това как живее един обикновен възрастен човек на село, който има отговорности и който осмисля съществуването си, гледайки там някакви животинки, грижайки се за поминък, осъществявайки далече някакъв поминък. Далече от цивилизация, повечето от съвременните удобства. Много често липса на сигнал на мобилните оператори. Да, и всички от тези екстри в живота. И се оказа, че съвременните деца, които не вдигат поглед от телефоните си, могат да живеят без да гледат телевизия, без да ползват мобилен телефон и да им е интересно и да им е любопитно и когато тръгват да се прибират, да го правят с нежелание. Да, учениците да плакаха. Плачеха, когато се разделяха с възрастните хора. Някои от тях прекарваха с нашите домакини повече време, отколкото с родните си баба и дядо. Просто днешните деца сякаш са ощетени в градския начин на живот и цивилизованите удобства и технология. Това е изключителна идея, дано да я продължавате, защото наистина има смисъл в такива инициативи. Дано. Лятото ли я прави? В началото на септември, това е време, в което децата отделят от своите последните дни, най-сладките на ваканцията, и поемат това предизвикателство. Контактът с възрастните хора им дава мъдрост. Така, но готово и много нагледно, много реално. И когато те осъзнаят, че сутрин трябва да влязат, вижда това, нали, са нашите съвети, да влязат до дома на възрастния човек, да целунат ръката му и да му пожелаят добър да е деня, по друг начин почва и техния ден. Така, тези експедиции са православно-краеведски. С нас винаги имаше свещеник. Даже последните години бяхме с по двама свещеници. И учениците участваха в вечерната и в сутрешната служба. А как подпомагате вашите ученици да откриват талантите си? Как ги насърчавате да ги проявяват? Основното образование е замислено така, че да дава еднакъв старт на всички. Средното образование обаче е точно това време, в което човек трябва да открие в какво е най-добър и да избере своя път, своята житейска реализация за в бъдеще. Така че, не знам, аз лично гледам да не бъда максималист и да изисквам прекалено много от всички, а просто да наблюдавам дали този човек, хората срещу мен, първо да ги възприемам като личности и след това да търся това рационалното и това красивото в техния подход към моя предмет. И ако открия, че този човек има афинитет, има предпочитание, има някаква дарба, задължително гледам да го стимулирам. Твой подход към талантите на учениците ти? Ами, като им отправя предизвикателство да прочитат нещо, да чуят нещо, да гледат филм, да проучат информация за художник или творец и после им дам възможност да се изявят. Така децата определено показват кое за тях е важно, интересно. И после постепенно им давам все по-големи отговорности и задачи. Сега подготвяме откриването на първи учебен ден в училище. Отзоваха се много ученици. Тъжно им е, че няма да могат да направят реална среща деветокласниците, вече по-зрелите, с зайчетата от 8 клас. Но и това ще се преживее. Хубавото е, че специалността ни е такава. Тя е на границата между науката и изкуството. Вярно. Защото ние преподаваме изкуство с подходите на науката и всъщност при нас нещата могат да бъдат и красиви, и атрактивни, и ефектни.
и се опитваме да го осъществяваме. Много е важен учителя по български език и литература да носи това вдъхновение, за което вие говорите, и да насърчава. Прекъсваме за малко нашия разговор, за да видим какво мисли Мила Боги по въпроса за училището и пътя на мечтите. След това продължаваме. Още от малки търсим себе си, защото така ни учат. Ами ако нямам талант, какво става, когато талантът не се проявява толкова лесно? Изпробвах всичко, което се изпречи пред мен. Езда, ски, сърф, актьорско майсторство, пях за малко в хор, танцувах танци, играх баскетбол, волейбол, тенис, бягах триатлон. И въпреки всичко, започнах да откривам искрата в хуманитарните науки. Чрез думи и преживявания. Но думите не са достатъчни. Възприятията се преплитат и има толкова много начини да ги изразиш. Инструменти, четки, бои, ноти. Започнах да вярвам, че именно в експериментите изграждаме себе си. Трупаме онези впечатления, които ни оформят и ни превръщат в тези, които бихме искали да бъдем. Разбрах, че да се намериш е невъзможно. Себе си можеш само да създадеш. Палитрата е в теб. Не се страхувай да се натапиш. Себе си можеш само да създадеш, казва Мила Боги. Как един учител по-лесно може да помогне на ученика да се създаде според мечтите си? Ами, може би, когато като му помогне да открие в какво е най-добър и какво го прави най-щастлив. Защото идеалният вариант за мен е човек да се занимава с това, което му доставя удоволствие. Тогава с по-малко усилия постигаш по-бързи и по-добри резултати. Така че задачата на учителя може би е в това. Да помогне на хората, с които работи, на учениците, да открият най-доброто у себе си и да почнат да го развиват на време. Не ви попитах, всъщност, вие като учители, как вие продължавате да се учите извън класната стая и извън професията ви? За мен пътуването е най-добрият учител в настоящия момент. Не знам дали тази ситуация в момента ще ощети много хора. Мен лично ще ми ощети невъзможността да пътувам толкова, колкото ми се иска. Но пътуванията, срещите с хора, са най-добрите учители. И всъщност на Камино точно това е очарованието. Имаме възможност да срещаме хора, които в иначе забързаното ни битие няма как да видим и да се убедим, че наистина човек е толкова голям, колкото са големи мечтите му. А ти откъде? Винаги откъдеш? От всеки го може да се поучиш, да вземеш нещо като готово решение, готов жизнен опит. Така че взаимното уважение, разбирането, толерантността също помагат да се учим и да правим нещо за себе си, използвайки хората, с които общуваме. Като наблюдавам децата, как са винаги толкова любопитни за живота на всички живи същества в природата, къде бихме могли да открият според вас интересните уроци в света на животните, според вас? В реална среда. За мен в реална среда. Ние имахме възможност по време на това вървене на Камино да видим как се събуждат животните, как върви таралещето, как цветенцето отваря цветчетата си, когато грейне слънце, как заспива нощем. Реалният свят, реалната природа може да даде познания за това какво е стойностно и какво е истинско, без да се губи връзка с реалността. Може природата да те научи на много неща. Може да научи да правиш приятели от другия свят, от света на животните, дори ако ядат месо и станат приятели. И пак те научава да правиш натурално. Имаш ли приятели сред животните? Твоя папагал, сигурно.
Да, папа, да, ама още не касва при мен, ама... И котката. И кучето бейби. И аз смятам, че освен от домашните любимци, много качества биха могли децата да научат от пчелите. С тяхната уникална работливост и стройна организация и дисциплина, нека видим какво ще ни кажат Елена и Андрей Стойчеви, които ни заведоха в селището на пчелите. Пчелите са едни истински учители, природни учители, в прекия и в косвения смисъл. Те самите ни учат как да се отнасяме с тях, за да можем да им помагаме, да могат да работят по-добре. Но също така ни дават и много примери за това как човек трябва да бъде всеотдаен. Има една латинска сентенция, която много използваме, си сапис и сапис, или преведено, ако си умен, бъди трудолюбив като пчела. Когато човек иска да постигне някаква цел, трябва да бъде трудолюбив на всяка цена, дори и да среща трудности. Пчелите също ни учат и на деликатност. Защото когато една пчела отиде при дадено растение да събира нектар или прашец, тя толкова деликатно, толкова нежно взема това, което ѝ трябва, че цветето остава недокоснато все едно, когато тя си тръгне, въпреки че тя е взела това, което ѝ е нужно. Учат ни на толерантност също, защото една пчела никога няма да нападне, ако просто ние си вървим и с нищо не сме застрашили живота ѝ. Пчелите са един изключително добър урок как човек трябва да живее в хармония с самата природа, как трябва да уважава природата. Естествено, тя го прави по съвсем инстинктивен начин, но ние в крайна сметка, наблюдавайки я, можем да извлечем тези ползи. Също така, тя ни учи и как трябва да работим в екип. Зависейки един от друг, всички за един и един за всички, защото пчелното семейство не може да бъде разделено на отделни пчели, то е едно цяло. И само така постига прекрасния резултат в своите пчелни продукти, меда. И човек по този начин би получил мед в преносния смисъл, по много по-хармоничен начин. Пчелите ни учат, че трябва да сме и търпеливи, защото меда се събира много бавно и има много работа, която извършват пчелите, за да можем ние да вземем дори една лъжичка от този продукт. Така че човек, искайки да постигне нещо, трябва да бъде търпелив и трябва да е готов да учи. Еми, аз се чувствам сред пчелите като един постоянен ученик и продължавам да се уча още много от тях. Научавам доста неща, затова не само учениците, но и по-големите хора биха научили много неща сред природата и от самите пчели. Като например тяхната организираност, тяхната сплотеност една към другия, хигиенни навици. И ако всичките хора вземем поне нещо от тях, може би нещата ще вървят по-добре в живота. В последно време взе да се говори много за пчелите и за техния труд. Мисля, че хората започват да осъзнават тяхната роля за опрашването на растенията и да ценят продуктите, които те произвеждат, защото това са първо, че са абсолютно природни продукти, без никаква химия и никаква човешка намеса в тях. Но мисля, че още хората трябва да осъзнават ползата от тях за планетата, защото то не е само полза, то е въпрос и на оцеляване. Понеже нашата зелена планета би изглеждала като едно сиво кълбо, ако не съществуват пчелите, и вероятно, понеже 80-90% от храната зависи от опрашването на пчелите, няма да имаме тази богата трапеза, на която в момента човечеството се радва. Какво ще пожелаеш на децата за първи учебен ден? Бих им пожелала да са трудолюбиви, да полагат усилия във всички предмети. Разбира се, човек има предпочитания към някои от предметите. Там да полагат най-големите си усилия, защото всеки предмет ни учи на важни неща. Трябва да упорства, да не се предават, когато нещо им е трудно, защото в училище неимоверно се срещаме с трудности. И да правят нещата в училище с любов,
с желанието и мотивацията тези научени уроци да им служат след това и в самия живот, когато наистина ще ги прилагат на практика. И най-вече да ходят на училище с удоволствие. Да, поне да се малко да бъдат като тях, да бъдат организирани, дисциплинирани в училище и в живота и да опазват природата, както самите пчели, защото пчелата взима най-необходимото за нея, но не разрушава нищо след нея. Тя дори и помага за самата природа, за развитието. Затова, че пожелавам им това. Смайващо е как тези малки работливи пчелички могат да бъдат такъв прекрасен пример за хората, особено среда, който имат в кошерите. А морето, планината, растенията, те какви учители могат да ни бъдат? Ами, те са нашата естествена среда. Те са нещата, към които се стремим. И биха могли да ни дават част от колорита на живота и от най-хубавите изживявания. Ние трябва да свикнем да живеем с тях, да живеем за тях и да се грижим за тях, за да може после и те да се грижат за нашето и душевно, и физическо спокойствие. Така че те са действително важни учители. Да, обичаме планината, обичаме морето, естествено. Вие сте от морския град, да. Но заряда, който ми дава на мен лично Рила, а Милан вече трета година се качва горе на езерата и се чувства добре. Да. Да. Много на височина и аз направо не мога да повярвам толкова височина. Красиво ли? Да, красота. Красота. Да. Чудесен пример възпитавате в това дете. А какви са вашите мечти като баба и дядо, като родители и като учители? Моята мечта винаги е била децата ми да са добри. Аз никога не съм им поставила някакви изисквания относно това каква професия да изберат, къде точно да учат, с кого да живеят. Просто искам да бъдат добри хора и да бъдат верни на себе си. Това ще им донесе успех и удовлетворение. А за внука си искам наистина да е пълноценен, отзивчив, отговорен и добър човек. Да бъдат щастливи и да сбъдват мечтите си, да се научат да го правят, разчитайки предимно на себе си, но да помагат и на другите, за да сбъдват и те своите мечти. Да бъдат добър пример за всички. Милан, ти скоро си пътуваш за Мадрид, доколкото разбрах, където живееш с майка ти и баща ти. Ти какво си пожелаваш за себе си? Да бъдем живи и здрави и пак да направим добри неща за хората, да ги да научим те да станат добри, да станат християнци. Ти искаш ли да станеш учител като баба и дядо? Още не знаеш. Не знам. Той иска да стане фермер. А, да, фермер, вярно. След два дни започва новата учебна година. Какво ще пожелаете на учениците, на техните родители и, разбира се, на вашите колеги, учителите? На учениците да са здрави и дисциплинирани. Тази учебна година очевидно пак ще е малко по-различна от традиционната. На родителите да бъдат отговорни и да ни подкрепят. На колегите безусловна любов. Само с тази безусловна любов, с приемане, можем да постигнем нещо при възпитанието, образованието на децата. Ами пожелавам на всички да открият приоритетите си, да сбъдват мечтите си, да бъдат добри и да бъде успешна и присъствена тая учебна година. Да, присъствена. Пожелаваме и ние. Вие сте наистина прекрасно семейство, на добър час във вашата отговорна работа, а и на вашите ученици. Ви благодаря, че бяхте наши гости и най-вече на Милан. Ние също благодарим. Също благодарим. Лек полет и отново да дойдеш и в пътеки в България. Благодаря. Мерси. Дойде време и на любимата ви рубрика на Албена Атанасова. Йога, познание и начин на живот. Да видим нейното училище, какви уроци ще ни даде днес. Доколкото разбрах, ще видим йога уроци за деца, вдъхновени от животните.
Да, училището може да бъде навсякъде около нас. Дори йога асаните, чрез които постигаме хармония и здраве, са взаимствани от заобикалящата ни среда и от животните. Те са били измислени от мъдреци и йоги, които са живели спокойно сред животните в джунглата и затова са били в състояние да наблюдават отблизо техните движения. Йогите разбирали ефектите от определени движения на животните върху ума и тялото и как хормоналните секрети могат да бъдат стимулирани и контролирани чрез тях. В резултат на своите наблюдения, те успели да измислят йога практики, които влияят на различните жлези и хормони в човешкото тяло, за да се постигне баланс между тялото и ума и да се ускори еволюционният процес. Един от известните йоги, лорд Дататрея, дава пример, че хората могат да учат от животните и от заобикалящия ни свят, като са осъзнати и оценяват всичко, което ни заобикаля, и учителят във всички същества. Той казвал, че има 24 учителя, половината от тях били животни. Сред тях имало една риба, две птици, две влечуги и 5 насекоми. Животните могат да ни научат на много неща, като наблюдаваме техните движения. Със сигурност всички сте забелязали как се разтяга вашия домашен любимец. Животните знаят как да движат телата си и да се приспособяват и оцеляват в средата, в която се намират. Това е и начина да въведете децата си към йога практики под формата на игра. Децата обичат асаните, особено тези с животни, където могат да издават звуци, а също така да научат за качествата на това животно и по този начин малко повече за света около тях. Важното е да не очаквате перфектно изпълнение от практиките от децата си. Йога с деца трябва да бъде забавна. Ето и няколко предложения как да прекарате време с децата си, като изучите с тях животинските йога практики. Ще започнем с котешката поза, тъй като е много добра за загряване. Ако някога сте наблюдавали котка, извиването на кръста в тази поза изглежда точно както би го направила котка. От тук и името. Тази асана подобрява гъвкавостта на врата, раменете и гръбначния стълб. Поза кобра е често срещана. Тя имитира змия, която се издига преди да нападне. Тази поза е особено добра за деца, страдащи от увеличен или болен черен дроб. Гръбначният стълб се поддържа еластичен и здрав. Масажират се всички коремни органи, особено черния дроб и бъбреците. Може да опитате и по-сложния вариант, като свиете краката си и опитате да ги докоснете с главата. Следва поза куче с лице надолу. Най-добрият приятел на човека може да ни научи на нещо повече от лоялност и приятелство. Тази поза, която прилича на куче, простиращо се на четирите си лапи, значително облекчава стреса. Тази животинска йога поза е чудесна за всички, защото осигурява голямо упражнение на тялото, укрепвайки раменете, гърба, бедрата, пръстците и петите. Следващата асана е известна като камила. Тя имитира гърбицата на камилата. Тази поза разтяга и тонизира коремните органи, включително черния дроб, панкреаса и бъбреците. Практиката помага за премахване на заболявания на стомаха и червата и е полезна за репродуктивната система. Извиването назад облекчава болките в гърба и изкривения гръбнак, лумбаго и увисналите рамене. Разтягането към предната част на врата помага за регулиране на щитовидната жлеза. Със следващата практика ще имитираме лицето на крава. Как? Само си представете, че ръцете са като ушите, торсът като носа, а кръстосаните крака като устата на кравата. Можете ли да го направите сега? Тази поза подобрява гъвкавостта и движението на различни части на тялото. Като се има предвид традиционната индуистка почет към кравите, не е изненадващо, че асаната е кръстена на това нежно създание. Преминаваме към поза Гаруда, кралят на птиците в индуистката митология или орел. Позата като цяло е асиметрична, което ви кара да концентрирате всичките си енергии в една посока. Тази животинска йога поза ще бъде интересно предизвикателство за децата. Тя може да е трудна, но е страхотна поза за концентрация.
Укрепват се костите, мускулите и нервите на краката. Балансът и концентрацията се подобряват. А сега ще направим лъвската асана. За първи път може да позволите на децата си да се плезят и да викат колкото искат. Позата се изпълнява като поемете дълбоко въздух и докато издишате ревете като лъв. Повторете 4-5 пъти и след това се отпуснете. Лъвската поза е особено препоръчителна за деца, като помага да се излекуват болни или подути сливици. Напрежението се отстранява от гърдите и диафрагмата. Това е добро лечебно средство срещу заболявания на гърлото, носа, ушите, устата и зъбите. Полезно е за контролиране на заекване. Развива силен и красив глас. Ще завършим с поза тигър. Тази асана разтяга гръбначния стълб, облекчава и шиаса, тонизира женските репродуктивни органи, разтяга коремните мускули и намалява излишните мазнини по бедрата. Йога асаните не само помагат да се запази младото тяло силно и гъвкаво, но също така помагат да се развие концентрация и стимулират творческите способности, които са скрити в детето. Въображението при децата под 8 години обикновено се изразходва за играчки и приказки, но също така можем да им дадем реални неща, които да си представят, като така се свързват с заобикалящата ги среда. Малкото дете е по-интуитивно и по-малко обусловено от възрастните и следователно е доста отворено, креативно и най-вече способно да учи. Йога физиологията предполага, че това е така, защото епифизната жлеза не е започнала да дегенерира, а чрез йога практики можем да забавим този процес. Позите, имитиращи животни в йога, са чудесни и много забавни под формата на игра за децата, а и за техните родители. Така се разделяме до следващата неделя. Понякога си мисля, че колкото и възрастни да сме, децата често се явяват наши учители и не спират да ни дават уроци. Както казва майка Тереза, децата са нашите най-добри учители. Нека да видим вълшебните минутки на малкия Алекс и какво има да ни каже той. Здравей, Алекс! Здрасти! На колко си години? На 5. Ходиш ли на градина? Да. А знаеш ли какво е училище? Да. Какво? Ами... като детската градина е, но не спиш на обяд. Замо по тредатките не излизаш на площадката, защото вече си голям. Ти искаш ли да станеш ученик? Да. Защо да? Защото така може да ни на... учителите да ни научат на всичко. А знаеш ли, че има училище за слончета? Да, разбира се, че знам. А според тебе на какво ги учат в училищата за слончета? Ами в училището за слончетата учат как направят фонтани, насъкъпат. А може ли според теб да има училище в гората? Ами може да, защото там са слоновете. Може ли природата да ни бъде учител? Да. На какво ни учи природата? На всичко. Като например? Като например, помага и на цветята, и на мравките, на растенията. Програма и на растенията, които фащат мухи. Това е природата над мухоловката. Ти какво ще кажеш на твоите приятели за училището в гората? Че там има слонове. Полезно ли е училището? Да, много е полезно. Тела Тобина, за първи учебен ден, вместо истински цветя, съм решил да направя бисквити, които приличат на цветя за моите любими госпожи. За продуктите са брашно, лимон, който сте настържен на коричка, замо коричката, масло, бурда захар и 3 яйца. Да сбърканите продукти с таки... Ки направих тесто, сложихме ти за един час в хладилник и сега с таки направим... ще направим тестото с формичката на цветя. Точното тесто с
ще направим формички на цветя. Ето ги цветята и сега ще ги сложим в тарапа. Ще сложим бисквитките за 170 градуса за 11 минути. Сега ще отворим първо печката. Много мирича като на лимонова коричка. Видите, са готови. Сега съм готов на киокрасия. И сега ще видите как сте го изям. Направете толкова за вкусни, че са за вас. Бисквитите са готови, украсени са и е време на кипудра на моите любими госпожи. Наслушате всички госпожи и не ви харесат бисквитите, затова ги направете така, както аз съм ги направил. До скоро! До скоро! Днес пътеките ни ще ви водят до едни от най-нестандартните и интересни учебни заведения в света. Да, необикновени са тези училища и вижте защо. Вижте плаващите училища в Бангладеш. Честите наводнения в Бангладеш причиняват доста неудобства на населението. Освен липсата на питейна вода и електричество, основен проблем е трудният достъп на децата до училище. Така идва идеята за построяването на училища върху кораби и лодки, които се задвижват със слънчева енергия и имат достъп до интернет, дори и притежават малка библиотека. А ето и училището за гайдари в Пенсилвания. То е създадено през 1990 година и е първото такова училище за гайдари в света. Директорът му е американският музикант Ник Хътсън. Той получава своето вдъхновение за това начинание, след като гледа филма «Похитен», в който има сцена на двубой с гайди. Друго странно училище е плаващо. То се намира в Макоко, Лагос, Нигерия. Това училище е уникална сграда, носеща се по водата и се намира в Африканския крайбрежен регион. То било построено, за да устои на покачващите се води на лагуната. В него могат да се обучават до 100 ученици едновременно, дори при екстремни климатични условия. Всъщност, училищата могат да бъдат и като куп. Такова е това в Копенхаген, Дания. Това училище представлява една гигантска класна стая, в която учат повече от 1100 гимназисти. Уроците се преподават в просторен стъклен куб, наречен гимназиум. Отвореното пространство е разделено на отделни части с помощта на барабани, с удобни зони за сядане, които трябва да насърчават гъвкавостта и креативното мислене на учениците. Какво ли учат пък учениците в училището за опасни неща в Сан-Франциско, Калифорния? В това училище учителите преподават на учениците всички онези опасни неща, които родителите им забраняват да правят. Децата могат да се цапат, да си играят с огън, да разглобяват кухненски уреди, както и да рисуват едновременно. Тази стратегия позволява на учениците да участват активно в обучителния процес. Училището Стив Джобс пък се намира в Амстердам, Холандия. Той е яростен противник на подхода, при който всички ученици се третират по един и същ начин. Според неговите преподаватели, всеки ученик трябва да разполага със свой учебен план, който взима под внимание талантите, уменията и интересите му. Този план се преосмисля на всеки 6 седмици от детето, родителите му и треньора. Училището, което насърчава състраданието и креативността, се намира в Нью-Йорк, САЩ. Основателите на тази образователна институция вярват, че училището трябва да е по-скоро като детска площадка.
Според тях това насърчава учениците да посвещават повече време на учението. Децата между 2 и 8 клас обсъждат теми, като как да се подобри рециклирането, създават 3D модели на Ню Йорк, както и много други неща, които развиват любопитството им. Има и училище, в което децата учат в планината и в пещери. То съвсем не е някъде в Азия или Африка. Намира се в Стокхолм, Швеция. Тук децата просто не могат да скучаят. То прилича повече на магически свят, в който учениците могат да изкачат планината и да се гмурнат в някоя пещера и да си поговорят с дърво. В него няма класни стаи. Цялата сграда е едно огромно отворено пространство. Учениците използват компютри, за да се справят с задачите си, а в учебния план влизат предмети като музика, танци и изкуство. А най-зеленото училище в света е във Франция. Изглежда всеки квадратен метър от това училище се използва като морава. Покривът на сградата и дворът на училището са покрити с трева. Смята се, че стоенето в запрашени класни стаи е вредно и учениците трябва да получават повече свеж въздух, като прекарват колкото се може повече време на открито. Когато е топло, уроците се преподават директно на ливадите. Деца и вие, мили родители и учители, остават само 2 дена до началото на учебната година. Каквото и да учим или не научим в училище, най-важното си остават уроците по добродетели и уроците, които ни връщат човешките ценности, които забравяме понякога. Училището е навсякъде и най-важното е да не спираме да се учим от природата, от времето, от животинките, чието уроци остават трайно в съзнанието на всяко дете. Правят човека по-добър, по-смислен и удовлетворен, по-радостен. Това беше всичко от пътеки за днес. Следващите ни пътеки са в следващата неделна утрин. Те ще са посветени на здравословното хранене в офиса и в училище. Ще ни гостува Нели Павлова, която е превърнала работата си в мисия. Животът ни е даден, за да го живеем в радост. На добър час, деца, училището е навсякъде!